Ден преди да сложи на масата за разговори кризата в Украина, президентът обяви диалога си с премиера за конструктивен. Подкрепи го и в опита за справяне с корупцията у нас чрез списъка Петков, но отправи и предупреждение. Правителството трябва да бъде много внимателно, да знае с кого и с какво си има работа. И аз съм убеден, че борбата срещу корупцията трябва да се води с силата и легитимността на институциите, а не само с популярността на социалните мрежи. Премиерът отговори. Аз вярвам, че президента трябва, той е друга институция и неговата роля е да следи и да дава своите мнения. Ако е конструктивна критика, ние винаги я приемаме. Към кабинета Радев постави удивителна и посочвайки методите, използвани от бившите управляващи. Урок към правителството трябва да бъде и факта, че демокрацията и законността не могат да бъдат възстановени с недемократични средства и с нарушаване на закон. За демократични средства президентът апелира и по отношение на кризата в Украина. В усилията за деескалация на напрежението трябва да участва и България, но с поглед към готовността на страната ни за действия при заплаха. Най-големият риск за нашата сигурност това е да неглижираме проблемите на българските въоръжени сили. Не можем да сещаме за тях само от криза до криза и от катастрофа до катастрофа. България е отворена към всички съюзници за участие на техни контингенти, които да допринесат за запълване на дефицит от способности в нашите сухопътни войски. Военно решение на кризата обаче няма, посочи още държавният глава. И отново подчерта надеждите, че ще бъде избегнато пълномащабно нападение. България е и суверенна държава, България е и лоялен съюзник и член на НАТО. Позицията на България ще бъде обсъдена утре на Консултативния съвет за национална сигурност.